И здравейте, боксери, аз съм Кики, това е откриването на моя нов профил, Кикидол на официал. Така, сега, както виждате, ако сте ми виждали преди работния път, ако по някаква случайно съм го снимал, имах доста иконки, сега имам малко. Причината за това е, преинсталираха ми компютъра, точно заради това си прави новия профил. Ето го стария, така се пише. Новият ми профил. Ето това ми е последния клип. Ето тук на Пехотинец 22 епизод. Ето го и новият профил. Моят нов. Значи в този епизод че го оправяме. Ето, здравейте, аз съм Кики. Се занимавам с геймплей и всякакви игри. На всякакви игри. Тук ще качвам геймплей на Майнкрафт и мултите в Auto. И на други игри. Ако ви харесат клиповете ми, може да се абонирате за мен тук в VBOX 7 или в YouTube. Така, това е Look Down for More Info. Ми го направи Warning, за което му благодаря. Обаче, аз това отдоле си го написах. Тук ме гледат 7 потребителя, нали, това от отбора на Extra Gamers TV. Тук сега имам един абонамент за Extra Gamers TV. Този епизод сега ще направя оформлението. Ще го сложа. Ето го фона. И банера. Ще ги видите. Аз съм ги правил, не са кой знае какво. Що не се сейфаха, бе? Зелени са. Само това да кажа. Аре, бе. Пак да запазиме пак. Ето ги. Не, кой знае какво това. Това всеки може да го направи. Направих го с тази програмка. Ето тази програмка Photoscape. Значи това е възможно най-елементарното нещо. И да. Сега да си сложим и аватара. Аватара не съм го правил аз, от нета го свалих по-точно. Ето го, нали, нямаше какво друго да сложа. Избрах това. Така, и сега остана тези работи да видим само. За мен, не тук, бе. Да. Да, ето го тук оформление, цвят на хипервръзките, цвят на полето. Тук се надявам да е това, за което си мисля. Добре, бе, що ми го връщаш, бе? Аз съм си избрал цветът и не го връщаш. Те така, че зелен. Добре. Това го направих както исках. Сега да видим... Не, бе, оформление. Вътрешността. Вътрешността и тя ще бъде зелена. Въпреки че вътрешността не знам точно какво е. Дай, пак ми върна стандартния цвят. Чакай, тук това го копваме. И го поставяме тук. Абе, ти не се ли разбрава, ето тук това, че седи. Те така. Леле, с тебе нема се разбереме. Така. Ама си много досадно нещо ти, бе. Те така. Добре, сега... баш. Това исках да стане. Така. Добре. Добре, всичко е както трябва. Знам, че това е по-тъмно, няма никакво значение. Това така ще си го остава тук. Значи тук в YouTube, ето, имам профил в YouTube.
пише се Даман 3283. И така, тук ще не съм качвал клипове. Този клип ще го кача тук. Но не мога да го прикача тук, защото нямам до значката cool. Но ще го кача тук и в YouTube. И да. А нека ви покажа интрото, което Warning направи за мен. Ето го. Да, не сте чули, предполагам не сте чули звука от интрото, но все пак го видяхте. И да, това е нали, това първият ми клип за този профил. Да рефрешнем страницата. Добре, значи дайте плюсчета на това. След малко, даже още сега ще кача интрото в това. Не, няма сега. Добре, дайте плюсчета на клипа и на коментарите, ако има такива. След малко качвам интрото. И да, това беше за откриването на моят нов профил и до следващото видео.